Hello, професор Багос. Здравейте, професор Багос. Благодаря ви, че сме заедно. Good afternoon. It's a big pleasure to be Удоволствие да сте част от нашето шоу. Първият ми въпрос е свързан с това, че Европейската централна банка премина на непозната негативна територия. Какъв е смисълът на тази политика и опасна ли е тя? Is it dangerous? Well, this idea goes back. Тази идея намира основата си в едно типично кейнсианско мислене. Идеята, че още сме в рецесия, че още има безработица и това, което трябва да се направи, е да се стимулира съвкупното търсене. И за това трябва да се смъкне лихвения процент. Лихвеният процент обаче вече е нула и какво трябва да направим? Да го смъкнем под нулата. Така разсъждава Централната банка. Тя счита, че проблемът е в съвкупното търсене, но това не е така. Съвкупното търсене никога не е проблемът. Аз винаги искам да потребявам, винаги искам да купувам стоки. Въпросът е дали аз съм произвел достатъчно ценни блага, с които да купя това, което искам. Тогава проблемът е в предлагането, което имаме. Твърде високи данъци, твърде много регулация, публичният дълг е изключително висок, което поражда висока несигурност. Частният дълг също е много висок. Тоест, имаме твърде много несигурност и проблем от страна на предлагането. Нещо повече. Проблемът е в структурата на търсенето, а не в самото съвкупно търсене. Структурата на търсенето не съвпада с структурата на предлагането. И в страни с висока безработица, като Испания, например, имаме откровени изкривявания на производствената структура, предизвикани от ниските лихви. Например, в Испания секторът на недвижимите имоти се разду прекомерно. През 2008 година ние произвеждахме по 1 милион нови жилищни единици и проблемът възникна, защото структурата на производството не съвпадна с структурата на търсенето. Реално никой не търси 1 милион нови домове. Хората искат други неща по-спешно. Това, което трябва да бъде направено в такава ситуация, е да оставите пазарът на недвижими имоти да се свие. Производствената структура да се адаптира с предпочитанията на икономическите агенти и на потребителите и няма абсолютно никакъв смисъл да се стимулира допълнително търсене, изкривявайки по този начин производствената структура и принуждавайки потребителите чрез негативни лихви да купуват неща, които те в действителност не искат. В този случай къщи. Това, което трябва да направите, е да оставите лошите инвестиции да бъдат ликвидирани от пазара. Оставете цените да паднат, така че други възможни покупки да станат рентабилни, а други проекти жизнеспособни. И се нуждаете от повече спестявания, за да финансирате тези проекти. Но ако смъкнете лихвите под нулата, вие правите точно обратно. Вие поддържате тези лоши инвестиции. Вие поизкуражавате спестяванията. Поддържате свръхзадлъжнялостта на икономиката, особено тази на правителството. По този начин вие давате още повече стимул на правителството да задлъжнява и това прави преструктурирането и адаптирането на икономиката много по-бавно. And this makes the readjustment slower. That's a very good point, Professor Bagos. Интересна гледна точка, господин Багос, но Марио Драги в последната си пресконференция описа концепцията за хеликоптерните пари, концепцията, че Централната банка може да финансира икономическите агенти директно, като цитирам, интересна. Какво е вашето мнение? To print money and give. Да печатиш пари и да ги даваш директно на потребителите беше считано за табу. Ако те го направят, това ще изглежда като акт на отчаяние. Това би предизвикало сътресение на финансовите пазари и загуба на доверие във валутата. От счетоводна гледна точка, това, което Централната банка би правила с пасивите си, е да печата още пари, т.е. още пасиви, но без увеличаване на активите, давайки парите директно на потребителите. More liabilities, but no more assets if it gives it directly to consumers. So equity would be. Капиталът на Централната банка ще бъде намален. Счетоводно тя може да се окаже неплатежоспособна. Естествено, тя ще продължи да оперира и да печата, защото може да печата свои пари, но ще й бъде много по-трудно да овладява инфлацията. Особено ако тази инфлация започне да се показва, защото процентът на реални активи към пасивите в баланса на Централната банка ще бъде по-малък. Следователно, Централната банка ще загуби от мощта си. Знаете, че декретните пари зависят от доверието на онези, които ги ползват и когато инфлационните очаквания изхвърчат, става много трудно да бъдат контролирани.
Така че всъщност аз не мисля, че те биха рискували, правейки този хеликоптерен експеримент. Просто защото не знаят какво ще се случи и всичко може да излезне извън контрола им. В този контекст, страни като Германия считат, че трябва да има лимит на експозициите на търговските банки в еврозоната към суверенен дълг на една или друга страна. Съгласен ли сте с едно подобно мнение? Да, всъщност трябва да има много по-голямо ограничение, отколкото Германия иска. Един от основните ни проблеми днес е, че търговските банки и правителствата живеят в симбиоза. Правителствата дават на търговските банки привилегията да произвеждат пари от нищото и търговските банки използват тези пари, за да финансират правителствата. Банките финансират правителствата, правителствата връщат жеста на банките и ги спасяват. Ако дадено правителство банкротира и банковата система банкротира заедно с него. Ако две големи банки фалират, изгарят и правителствата. Те са твърде взаимосвързани. Някои правителства в Европейския юг са твърде задлъжнели и техните банки ги финансират. И Германия индиректно гарантира за дълга на Испания, Италия. Затова и тя иска да намали финансирането от банковата система на правителствен дълг. Разбира се, и в Германия се случва същото, макар и в много по-малка степен. Разбира се, че търговските банки в Германия купуват правителствен дълг. Това, което трябва да се направи, е да се забрани на банките въобще да купуват правителствен дълг или да го приемат като обезпечение. Но Германия никога не би поискала такова нещо. Мислите ли, че Европейската централна банка има план в случай на евентуален Брекзит? Да, може би има такъв план, защото имат много време да мислят за такива неща. Има много добре платени хора там. И понеже може би такова нещо би предизвикало пазарни сътресения, най-вероятно те ще напечатат още пари, за да компенсират именно тези сътресения. А имат ли инструментариума, с който да се справят с подобна ситуация? Ще видим, ако се случи. Разбира се, системата е много нестабилна, защото има твърде много дълг. Играчите са много свързани помежду си. И ако един играч потъне заради Брекзита, да речем една голяма банка или една компания има проблем заради излизането на Великобритания от Европейския съюз, това поставя въпроса пред съществуването на цялата система. Те ще могат да напечатат колкото си пожелаят, но ще видим дали ще имат успех с един подобен ход. Федералният резерв не вдигна лихвата през март. И Джанет Йелън каза, че няма да вдигат лихвата през април и Фед драматично оряза прогнозата си за вдигане на лихвата през 2016 от 4 на само 2 вдигания. Защо Централната банка на Америка е толкова притеснена да вдигне лихвата от почти 0? Well, they did raise rates like in December, you know, the Fed. През декември те я вдигнаха и пазарите се сринаха, а Фед се изплаши да направи нещо повече. Наричам го капана на политиката на нулеви лихви. Когато лихвите са нулеви, ти нямаш стимул да изплащаш дълговете си. Даже напротив, ти имаш стимул да ги увеличаваш. Агентите задлъжняват все повече и повече и зависят от нулевите лихви. Особено правителствата. Затова, ако вдигнете лихвените проценти сега и правителствата и други задлъжнели играчи се озоват в проблемно положение, а те са толкова взаимосвързани, може отпадането на едно домино, всички други парчета от доминото да паднат също. И когато веднъж попаднеш в този капан на нулевите лихви, е много трудно да излезнеш без това да доведе до масов колапс. Затова трябва да сме много внимателни точно сега. Очевидно, че паричната система има нужда от реформа. Какъв е австрийският поглед за тази реформа и каква е отправната точка? Hard question. Tough. Very tough. Tough one. Yeah, well, the
The private money has been nationalized. Частните пари бяха национализирани. Златото, което хората използваха като пари, беше национализирано. Златото в централните банки трябва да бъде върнато на хората. Трябва да започнем с златни пари отново и да видим дали пазарната еволюция ще ни предложи друга валута. Общите правни принципи трябва да бъдат приложени и към търговските банки. А тези правни принципи изискват да се поддържат 100% банкови резерви срещу депозитите. А депозитите трябва да са винаги на разположение. Това се прилага към 100%-то резервиране. Търговските банки трябва да бъдат лишени от привилегията да правят това, което другите икономически актьори не могат. Това трябва да бъде приложено към банките по същия начин и трябва да премахнем централното банкиране и всички банкови регулации. Господин Багос, много скоро вие ще сте в София. Бихте ли ни казал защо и по каква причина? Имам голямата привилегия и удоволствието на 21 май да бъда при вас за конференция посветена на бъдещето на банкирането в Европа. Ще говоря за пропуските в конструкта на европейската валута, свързани с моята книга "Трагедията на еврото". И ще говоря за опитите, които бяха направени през последните години да се поправят тези пропуски в конструкта на еврото, опити като например Европейският банков съюз. Благодарим ви, господин Багос. Очакваме ви в София и от името на нашите зрители ви благодарим за това изключително информативно и интересно интервю.